Аз съм Кристияна Караиванова и съм на 19 години от град Казанлък. Занимавам се с футбол, както всички останали, и играя на позицията ляв бек, дясно крило, ляв полузащитник и ляво крило и така нататък. Мултифункционален. Да. Коя позиция се чувстваш ти самата най-комфортно? Принципно най-комфортно се чувствам в клубния ми отбор сега дясно крило, но в националния отбор, както винаги, съм си ляв бек, което ми е много удобно. Как се почувства, когато за първи път получи повиката за женския национален отбор? За женския национален отбор беше уникално преживяване, защото бях изключително, как да кажа, малка, на 17 години и чувството беше доста силно, понеже изключително много се борих за тази възможност да участвам в женския национален отбор. Какво искаш да постигнеш в футбола? Винаги съм искала да стана една от най-добрите и баща ми винаги е бил зад мен и ме подкрепя в тази насока. Винаги съм искала и да бъда в Шампионска лига на финал с клубния ми отбор и най-вече съм искала да стигна до европейско първенство и световно с националния отбор. Може ли кажеш, че това те мотивира? Емоциите? Да, най-вече емоцията, защото като всички останали момичета, страстта за нас е футболът. До момента, кой е бил най-запомнящия се момент за тебе в футбола? Най-запомнящия се момент може би е сега, след като свърших училище, като продължих кариерата си в чужбина и като ме повикаха в женския национален отбор. Кой е клубният ти отбор и как всъщност попадна там? Клубният ми отбор е Специя Лумен. Те са италиански отбор в серия С и попаднах там по много интересен начин, след меко казано изритване в последния момент. Малко по-дълга история е. Колко годишна се занимаваш с футбол? Откакто запомням, може би 2-3 годишна, защото с баща ми винаги сме били на улицата и сме ритали топка, но иначе се занимавам сериозно с футбол от 12 годишна. Какво би казала на момичетата, които те първа тръгват по този път и ако по някакъв начин чувстват притеснение, защото футбола е предимно мъжки спор според някои хора? Бих им казала да продължават напред и да правят това, което обичат и което искат и да не слушат другите хора, защото те могат да говорят много, но ние правим това, което искаме за нас и успяваме. Може ли да споделиш нещо за себе си извън футбола? Винаги съм обичала да танцувам народни танци. Занимавала съм се 10 години и имала съм 5 години занимавка с плуване. Много обичам да плувам, но напоследък открих ново хоби. Готвя си, защото така ми се наложи в последствие. Но от това, че ми се наложи, започнах много да харесвам готвенето.